Христос възкресе. Няколко дни след Възкресение Христово предлагам да се върнем към 1913 година. Годината, в която Одрин падна, но и годината, в която беше извършен първия геноцид в Европа, този на тракийци. Няма да крия, че съм пристрастна към тази тема, защото и аз съм от семейство на бежанци от Лозенград. Обещавам споменът за тракийци да присъства често в нашето предаване, а не кампанийно във връзка с 26 март, защото го дължим на близо 1,5 милиона българи, техни наследници. Гост студиото ни е професор Чрендафил Митев. Христос възкресе и добре дошъл отново в нашето студио. Воистина възкресе, благодаря за поканата. Удоволствие беше. Тъй като нашия предишен разговор за диаспората на бежанци от България беше страшно интересен и много зрители ни се обадиха във връзка с това, предлагам да поговорим сега повече за тракийци, защото те някак си остават неглижирани от българската историография. Колегите историци познават много добре проблема, но по-скоро българското общество някак си не забелязва тежката драма на тракийци. Да започнем... Кога се появява този проблем? Веднага след освобождението на България и след Берлинския договор ли има вече драма при тракийци? Тракия е една от естествените люлки на българското национално възраждане. Ако тръгнем Одрин до към Солун, това всичко са фундаментални зони, в които възкръсва българския дух през възраждането. Земя населена с много масивни български селища, така че не случайно, когато се разработват основите на бъдещата българска държавност, значи това са преговорите в Цареград на посланическата конференция, когато се подписва дори прелиминарния предварителният договор в Сан-Стефано, на практика се предвижда половината, Западна Тракия, да бъде включена в границите на свободна България, тъй като една жизненоспособна българска държава е възможна, когато има залив на Бяло море. Тогава нейната геополитическа стойност нараства стократно, тъй като тя стъпва, така се каже, на кръстовището на света. И в този смисъл Тракия съвсем логично е била включена като част от бъдещата българска държавност, средата българска държава. Но корисните интереси на западните противници на Русия и преди всичко нежеланието на Великобритания, една благодарна на Русия, нова, голяма славянска държава да има излаз на Бяло море, е главната причина, когато се свиква вече втория Берлинския договор, да се прокарат качествено новите граници, известните берлински граници, за които знаем. Тогава ли започват тези размествания на население? На маси. Разбира се, първите бежански маси са от периода след Берлинския конгрес, когато става ясно, че територията се връща окончателно в границите на Османската империя, но процесът още не е толкова масов, както е да кажем след Балканската война. Добре, това на религиозен или на етнически принцип е ставало това разместване, втурването нагоре към обетованата земя, към България? В хода на освободителната война много особено, да кажем, провинили се хора, мюсюлмани, които са участвали в организация от башибузушки тип, те имат гузна съвест, те бягат. И тези хора, така наречените мухаджири, заселвайки се южно от границата, започват един процес на естествено изтласкване на българите, за да завладеят земите им, да завладеят къщите им и много от български семейства са принудени да емигрират още тогава. Затихва ли този процес или си е постоянен през цялото време до 1913? Този процес постепенно затихва, няма тази острота, която, да кажем, след Балкан война, но тези първите бежанци фактически са маята, основата, която създава първото тракийско дружество Странжа 1994 година, което е, бих казал, братовчет или по-скоро посестрима за родствена организация на бъдещата Македоно-Одринска революционна организация, така че фактически тракийските бежанци, заедно с бежанците от Македония, заедно поставят основите на Македоно-Одринската организация. Къде се създава това дружество? Дружеството възниква главно във Варна. Значи един от неговите основатели е, да кажем, Петко Войвода. Постепенно то се разраста и в други големи български градове. Става съставна част на Македоно-Одринската организация с централно ръководно тяло Върховния комитет, начало с Трайко Китанчев в София. И до Балканската, до Илинденското въстание тракийските дружества оказват активно влияние за въоръжаването на революционното движение, за издаването на пропагандна, патриотична литература. Включват се активно в общобългарското движение за привличането на световното обществено мнение към съдбата на българите в Тракия, защото това е една, бих казал, много голяма част от българската нация, която остава в границите на Османската империя и тя чака своето естествено освобождение. Добре, можем ли да говорим
Да кажем, че това е първата вълна на преселение на може тракийци. Може да се каже, че е първата вълна. В каква посока бягате? Ами обикновено се бяга нагоре, на север от страна. Не, мисълта ми е запад или изток. Север на къде? Към морето ли? Обикновено или... се бяга към бих казал, североизточна на Тракия. Значи горе-долу такива са ми наблюденията. И разбира се, големите крайморските ни градове, известните морски градове на България в тази зона. Но трябва да се каже, че това е едно от най-богатите съставки на българското общество. Тракия на юг от Странджа и Родопите, това е най-богатата земя на Балканския полуостров. Там фактически няма зима. Близостта на Родопите са позволявали да се разгърне огромно скотовътство. Значи към Балканската война българите в Западна Тракия имат над 1 милион глави овце. Огромни стада. Семействата има средно по 2-3 хиляди овце. Там се произвежда огромно количество зърно. Към 5 милиона тона зърно се произвежда годишно. Там се отглеждат над 100 хиляди глави едър рогат добитък. Наличието на фураж, наличието на благоприятен климат. Лятно време огромните стада се изнасят нагоре към Родопите на естествена паша. Зимно време се връщат към Бялото море. Тоест, това е едно население много богато, много трудолюбиво, запазило добродетелите на българския народ. Едно население здраво вкоренено в своята земя, тъй като своето имане то го е създало с труд, с предприемчив дух, с всичко това, което добродетелите на българския характер притежават. И това население не случайно остава с надеждата, че рано или късно майка България ще реши този въпрос, че ще бъде освободен и ще бъде обединено то до Балканската война. То храни тези надежди. Аз предлагам да продължим нашия исторически разказ, след това да направим заключенията за характера на тракийци и за това, което им се случва в момента. Какво се случва през 13-та година? Скоро чествахме 105 годишнина на 26-ти, чествахме 105 годишнината от падането на Одрин, от Одринската епопея, края на Одрин. Какво се случва през тази през лятото на 1913? Ако ми позволите две-три изречения за периода за есента на 12-та година. Както е известно, на 5 октомври 1912 година е обявена Балканската война. Основното стратегическо направление за настъплението на въоръжените сили, разбира се, е Тракийския военен театър, където основната отговорност се възлага на българските 1-а, 2-а и 3-а армия. С блестящо организирани военни операции към 15 октомври е превзет Лозенград, блокирана е Одринската крепост и около края 28 октомври първа и трета българска армия вече са на Чатлъжанската укрепена позиция. Освободената територия моментално е организирана на държавностна основа. Създадено е Лозенградското губернаторство. За генерал-губернатор е назначен генерал Георги Вазов. Под негово ръководство са разработени специални устави, временни устави, как да се организира охраната на населените места. Въвежда се вечерен час, поема се охраната на имотите на населението. Има един изключително подкъртителен интересен случай в Малко Търново. Когато местното мюсюлманско население бяга, кметът на Малко Търново по заповед на генерал-губернатора забранява българин да не влиза в изоставена празна турска къща. Кмет организира комисия, влизат във всяка къща, събират ценностите, имущество, намират злато и за всяка къща е направен съндък. Всички ценности са заковани вътре и съндъкът е номериран по номера на къщата и всичко това нещо е прибрано в джамията. Тоест, вие казвате, че реваншизъм от нашите войски заради това 500-годишно робство няма? Никакъв. Българската армия, българската администрация се явява като освободител, като възродител на старата българска държавност, като един носител на демокрацията, на модерният начин на организиране на човешкото общество и човешкия начин на живот. Това са безспорни факти, защото изгражда се българска религиозна структура, изгражда се българска епархия в Санти, където заминава български владика, поема ръководството и на духовния живот. Нито една джамия не е подпалена, нито едно село с мюсюлманско население не е прогонено или унищожено физически. Давам това, за да стане ясно, че България се явява, тя влиза в Тракия като освободител. Тя носи със себе си цивилизация. България има намерението да остави добър спомен в това население, тъй като нейните планове са това да бъде, така се каже, основата, фундамента, върху който ще се изгради по-нататък модерната, третата, обединената българска държава. Тоест дисциплина и коректност от страна на нашата. Но, за съжаление,
тази българска власт продължава от октомври 1912 до 16 юни 1913 година. И какво се случва след това? Как се стига до този геноцид? С избухването на Балканската война, поради грешката на главното българско командване и главеща на главнокомандващия цар Фердинанд, българската армия е ангажирана фактически на два фронта. Войната срещу Гърция, войната срещу Сърбия. От това се възползва, разбира се, Румъния, и тя навлиза през Добруджа в българските предели. От това, естествено, се възползва и новият управляващ екип в Царград, начало с младотурците, водени от Енвер Паша. На 1 юли Енвер Паша, качен на Камила, начало на османската армия, пресича границата Мидия-Енус, там където е установена границата между България и Османската империя по силата на Лондонския договор, и фактически започва първият удар върху българите в Тракия, а именно обезбългаряването на Източна Тракия. И тъй като това е един изключително трагичен, мащабен процес, аз искам да си послужа с конкретни факти, за да стане ясно за какво говорим по същество. На 1 юли 13 година Османската армия навлиза в голямото българско село Булгар-Кьой. Село, което е от над 3000 души, богати хора. Явява се един кавалерийски командир и заявява, че всички мъже трябва да се явят край моста, тъй като иска да им даде държи реч как ще бъде устроен новия начин на живот. Събират се българските мъже там, започва стрелба с картечници, до един мъжкото население на Булгар-Кьой е избит. Добре, господин професор, това с някакъв документ от турска страна решено ли? Има ли решение за този геноцид? Да бъдат упражнени такива зверства върху? Има ли документ, който... Българската да историческа дълга за сега не разполага с конкретно правителствено решение, но това очевидно е политика, тя е безспорната си политика, на младотурският екип, който ръководен от Енвер Паша просто предприема тази чистка като проблеми, които се решават от временната изпълнителна власт. Ударът върху Булгар-Кьой, разбира се, тласка първата жени, деца, масово започва да се изтеглят стихийно на север към Странджа планина. На 9 юли 1913 година османската армия навлиза в Одрин. Всички българи отново са събрани на площада. 510 души са разстреляни, магазини са разграбени. Кой успява да се спаси, бяга масово извън на север от Марица и Арда към българската граница. На 10 юли 1913 година османската армия стига най-на север Свиленград. Населението, вече информирано какво става на юг от Свиленград, успява да избяга навътре в пределите на България, но остават възрастни хора. Старици биват изнасилвани. 30 стари възрастни хора са откарани в Свиленградската салхана и са изклани като животни буквално на дръвника. Градът е сринат до основи, с което фактически, така грубо казано, приключва прочистването на Източна Тракия, тъй като населението бяга по посока на Странджа, по посока към черноморските ни градове и, разбира се, навътре към Хасково, към другите така, възможности да оцелее. След като е прочистена Източна Тракия, Енвер Паша пресича река Марица и от 22 юли 1913 година до 4 октомври започва прочистването на Западна Тракия. Българското население в Западна Тракия обаче вече е информирано каква е съдбата с неговите брати и сестри на изток от река Марица, затова то се въоръжава междувременно за този месец, докато идват турските войски, и започва една кървава борба за оцеляване на българите в Западна Тракия. Тя поема най-главния удар, тя става мъченицата на тракийските българи. Западна Тракия така е обляна буквално в пълния смисъл на думата в кръв. Първите големи сражения, тъй като българското население се въоръжава, там се явява четите на Димитър Маджаров, на Руси Славов. Те организират военно-мъжкото население, изграждат се окопи около населените места и започват истински боеве. Първата битка е в района на селата Голям и Малък Дървент. 7 дни баши Бузука напира и не може да превземе селището. Голямо село, въоръжени, мъжете се бият геройски. Налага се да се появи редовна войска с планински оръдия и с картечници. Естествено, селската отбранителна линия е пробита и падат някъде към 250 души убити на барикадата, а у населението каквото може успява да избяга, тъй като започва масово клане на онзи, който е съсечен от страна на турската войска. Избягалите от Голям и Мал Дървент се насочват към село Манастир.
българите в манастир, също голямо българско село, богато българско село. Димитър Маджаров също се изтегля с Руси Славов с четата, организират отбраната след една седмица около село Манастир. Същата история. Баши Бузука 4-5 атаки не може да превземе. Българите се бият геройски. Тогава отново идва редовната войска, отново идва планинската артилерия, отново идват картешниците, отново естествено отбраната е пробита и българите от манастир започват да се изтеглят към село Сачанли. Искам тук ясно да кажете, извинявайте, че ви прекъсвам, ясно да се каже, че тези реки от кръв, които се описват в литературата, те не са художествена метафора, действително са се случвали. Това е и Тунджа, и Арда, и Марица. Започва така наречения кървав път. От битката за Сачанли, горе-долу е същото. Сачанли се държат вече, защото те са третият пункт, който трябва да бъде превзет. Бият се една седмица. Но в края на краищата отново идва редовната войска, идва артилерията, разбити са българите, отбраняващи се в Сачанли. И тогава българите се образува се вече един огромен керван от бягащи българи, някъде над 20 000 души се ориентират към село Демирхисар. Същата история. Сражения, отбива, в края на краищата отбраната на Демирхисар е пробита и тогава тази към 25 000 българска маса, събрана от тези 4 големи български села, се отправя към Дедеагач. Надеждата е, че в Дедеагач има консули английски, френски и германски и с надеждата, с молба те да се застъпят пред Енвер Паша, за да бъдат спасени. Действително, консулите обещават, даже френският води преговори, опитва се, но Енвер Паша единството нещо, което заявява е, няма да избивам население тук, но незабавно тези 25 000 души да заминат за България. И нещо повече обещава пред консулите, че ще им даде охрана. Тоест, Баши Бузука тръгва да отхранява тези 25 000 души, които тръгват нагоре към границите на майка България. При град Фере, обаче, Димитър Маджаров междувременно преориентира своите въоръжени сили. При град Фере той напада за цел да прогони този Баши Бузук, тъй като те злоупотребяват, посягат на жени, мародерстват, късат жълтици от гушите, крадат асоциацията ми в момента е като стадо жертвени животни, които отиват на заколение. С геройски усилия при град битката при Фере, Димитър Маджаров успява да разгони този Баши Бузук, но това са 25-30 хиляди души. Някакси във време на битката по Фере, този поток се разбива на две части. Едната тръгва към Марица и нагоре, а другата над Сачанли към Свиленград, към българската граница. Димитър Маджаров и Руси Славов се опитват през цялото време да съхраняват и се стига в края на кащата успяха да се отскубнат от Баши Бузука. Това вече са една седмица бягство, уморени хората. Стига до така наречената Армаганска долина. Това е една падина в Родопите, където над 20 000 души решават малко да отдъхнат, защото една седмица не спирам бяг. Тук забравих да пропуснах да кажа, че в хода на този масов бяг маса майки изоставят пеленачета, дечица от 1 до 3 години, тъй като дечицата плачат. Плачейки, те издават къде се намира групата, която се е скрила в храстите. Аз, както казах в началния анонс, също имам такава родова памет, родова история. Моята прабаба също е била хвърлена в храстите. Аз го мислех за някаква приказка, нещо уникално. А сега, така като чета и в разговорите с вас, аз разбирам, че това е нещо което да често се е случвало. Искам да ви разкажа един случай. Значи, миналата есен при построяването на паметника на генерал Никола Иванов в Свиленград, един човек, който е потомък на тракийци, ми разказа пократителна история. Неговият дядо е от бягащите. Бягат и в някаква там гориста местност намират нещо, което казва, ако има български художник, който вземе да го възстанови, да направи, това ще бъде картината на тракийската драма. Майка, подвалена на земята с отрязана глава. Пеленаче, годинка и нещо. Захапало гърдата и суче. Това детенце не знае какво е станало. Представете си трагедията, каква човешка драма е това, един художник да може да го пресъздаде. Това ще бъде, така се каже, емблемата на този кървав път. В края на кращата Армаганската долина се оказва долината на смъртта.
турската, оказа се, че Баши Бузука вече няма сили да се противопостави на българските въоръжени чети, и тогава преследването до границата се поема от редовна турска войска. В Армаганската долина налитат 2 ескадрона турска конница и започват плане. Значи над 250 души са изклани, народа масово като пилци бяга в гората. И така се стига до 4 октомври, когато тази оцелялата част, някъде към 20 000 души, успява да стигне до течението на река Арда при град Маджарово. Но там последният удар на преследващите турци, и при пресичането на реката, кого са заклали, кой се удавил, някъде към 2000 души загиват само в подстъпите на Маджарово, когато последните хора успяват да минат границата, за да се намерят спасение в майка България. Така приключва на 4 октомври, почва на 22 юли, на 4 октомври, кървавия път от Дедеагач до Маджарово, където над 30 000 българи оставиха, така да се каже, кървава диря, която маркира един от кулминационните фази в развитието на борбата на българина за свобода и национално обединение. Уникална драма, господин професор. Това наистина трябва да се изучава в българските учебници. Наистина трябва да се изучава. Предлагам ви малко да се успокоим, защото тази приказка не може да се разказва спокойно, защото това е драма, която малко народи са преживяли, както българския народ. Да кажем отново, първия геноцид в Европа. Предлагам да видим длъжни ли са политиците на българите и на тракийци. Неглижират ли съвременните политици мъката, страданието на нашите бежанци? Говоря и за македонски, и за тракийски. Да, сега съдбата ни е обща, защото борбата за България не е свършила с руско-турската война. За голямо съжаление, битката е довела до много жертви, показала достоинството на българи. Желанието им на всяка цена и със собствени сили, за което говори Линиска превържанското въстание, да постигнат освобождението на цяла България. Защото знаете, че след Берлинския договор Тракия и Македония в голямата си част остават в пределите на Османската империя. И смятам, че тази трагедия не трябва да се забравя, защото тя е задължение на всички политици първо да се отнасят с уважение към историята и да търсят съвременните измерения, да покажат своя ангажимент към тези хора. Неглижират ли съвременните управляващи мъката на тракийци и длъжници ли са те на тракийци? Разбира се, че са длъжни и те, и то много са длъжни. И най-лошото е, че това не е политически отсветено. Просто политическите елити, които се изреждат във властта досега, а и преди промените, просто са подценявали този исторически факт, за да развиват според конюнктурата добросъседско отношение с съседите. Да сте чували някога да се говори за геноцид на тракийци, говори се за арменски геноцид, но арменският геноцид е 1915 година. 1913 година генералната репетиция за арменския геноцид е тракийския геноцид. Над 80 000 избити, опожарени родни огнища, прогонени няколко стотин хиляди българи от родните им земи и от родните им къщи. Някой да говори за това, да го има в историята за от 1 до 11 клас. Защо се мълчи? Това е исторически факт. Това не значи, че ние трябва да сме врагове. Но затова и мотото на тракийския вестник от 80 години насам е: не забравяйте, но не отмъщавайте. Ние се съобразяваме с реалните условия в реалния свят. Нямаме териториални претенции, приемаме го такъв какъвто е. Исторически така са се сложили нещата, но не бива историята да се забравя. И погрома на тракийци, тракийския геноцид, не е само част от османската история,
Защото 13-та година младотурците са в Турция. Така че турските управници, които в момента развиват и тезите за нея, османизъм и така нататък, и по едната и по другата линия държат отговорност. Да сте чули турски министър-председател да поднася извинение, Иван Костов в Бурса, поднеси извинение за възродителния процес. Окей, но защо не чуваме другите? Вие гледате Щрихи от миналото. Господин професор, през целия ни разговор си мисля, на какво се дължи това мълчание на тракийци? Това, че никой не ги чува. На техните особености на характера, те са по-спокойни, по-широко скроени хора, някак по-добродушни. Аз мисля, че тракийци не са мълчали и не мълчат. Мълчат българските политици. Неглижира въпроса, техния въпрос. Първо, тракийци, за разлика от Македония, Тракия е равна като Тепсия. Тракия няма планините на Македония. Поради тази причина тракийци не могат да използват партизанската, четническата борба, която ВМРО може да използва. Това е една от причините, поради които тракийския въпрос не бълбука непрекъснато, както бълбука македонския въпрос. Четите в планините на Македония са всяко лято, есенно време се прибират в България. В Тракия това не може да стане. Тракия е равна като Тепсия. Да, характерът е по-мек, докато македонците са по-сърд, по-войводи. Да, точно така. Има нещо друго в края на краищата. Турция голяма държава. България се оказва заобиколена от всякъде от врагове. Тя граничи само със себе си. Ако погледнете, тя граничи единствено със собствените си територии. Единствено с Турция след 13-та година не са водени военни действия, не е водена война, поради което българските правителства, предвид реалните възможности на турската държава и предвид на това, че все пак един от съседите трябва да бъде държан в някаква степен в толерантни отношения, тъй като се смята, че другите са по-лесно преодолими, се е мълчало много повече по тракийския въпрос, отколкото по другите въпроси. Добре, мислите ли, че този въпрос има някакво решение? Ето, на 26-ти на масата за преговори не беше поставен отново тракийския въпрос. Тъй като по този въпрос имат отношение и Гърция, и Турция, мислите ли, че този въпрос най-после ще бъде решен, ще бъде поставен поне на масата за преговори с нашите съседки? Теоретично решение може да се търси. Само момент. Тракийци мисля, че малко са хората, които очакват някаква материално обезвъзмездяване. Те просто искат да се сведе глава и да се даде поклон пред тези жертви. Лично аз смятам, че действително турците имат едни контрадействия. Те моментално издигат, така се каже, аргумента, а какво става с имотите на онези, които са били в български граждани, па са се изселили в Турция и така нататък. И винаги тези карти се разменят, когато започват преговорите между двете делегации. Така че много трудно е да се прогнозира кога и изобщо ще има ли практическо решение на този въпрос, но велика сила на по-слаба съседка никога не е отстъпвала доброволно, каквото и да било. Няма какво се заблуждаваме, защото Турция в момента е една велика сила за региона тук, докато България с нейните възможности в момента няма потенциала да я респектира. Има една теоретична възможност, така нареченото обединение в рамките на Европейския съюз. Дай Боже, каква е този въпрос да се реши, ако Турция евентуално действително придобие един европейски цивилизован демократичен образ, да се стигне до падането на граница, да се могат тези хора да се върнат евентуално. Много от тези хора пазат нотариални актове на земите си. Те могат да потърсят вече тогава в границите на Европейския съюз, по силата на европейското законодателство. Иначе ми се струва, че една силна държава като Турция винаги ще гледа високомерно на една държава като България, която в момента няма ефективите да я респектира и да я принуди тя да даде реално това, което нашето население заслужава. Аз, за съжаление, съм песимист на този етап. Но аз пък мога да ви уверя, че от поколение на поколение, в моя случай поне така, тази памет ще се предава и ще се помни. Благодаря ви много за образно емоционалния разговор. Обещавам отново да говорим по тази тема. Заслужава си. Да направим всичко, което е възможно, да не смъкваме от обществото, от дневния ред на обществото въпроса за тракийци. Казвам браво на хора като вас, журналисти, като вас, които държат будно гражданското несъзнание, защото не бива да заспива. Това са, така се каже, това е кръвта, частта от нашето битие и ние не можем. Няма кой друг, ако не ние, да го не забравяме. Благодаря ви още веднъж.
И отново Христос Възкресе, още веднъж от екипа на Щрихи от миналото. Останете с Военния телевизионен канал. Лека вечер от мен, Силвия Сиракова-Гвозден.